Кой иска лимон? Давай. Здравейте, аз съм Мастер Бо. Тук с мен е Георги Монстър, сестра ми и приятелят ми. Алекс. Това е напитка, както виждате. На дъното има съвсем малко сол, лимон и вода. Не се вижда солта. И сега ще спя. Той се разкашлял от този Пи, лимон. пи, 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 пи. И това не е всичко. Семте! Така, виждате ли го това? Виждате ли го това? Не си го изял цялото. Това го изяде. Леле. Човек. Как е човек? Много кисело ми стана и отде прави. Това ми е втория клип с лимони за днес. Гадно! Сестра ми едва го яде, не знам как го изяда това. Аз го ям. Много добре. И да. Я да ме снимай, бе! Снимай. Ето го братовчет ми и Я приятелят да му. смени как ги пия. Така, първото не ви го предпоръчвам. Това окей, горе-долу. Това ви го предпоръчвам горе-долу. В смисъл, хубаво е. Да, Лимонада. да, ама си Но. служете и Хубаво захар и вода си служете. Каква ти захар, бе? Сол, Захар де. е по-яко. Сол, Така, предлагате ми челендж с изключение Ice Salt. Да го хвърля. Ето. Ice Salt Challenge. Загледайте. И днес повече няма да правя челенджи. Да, предлагате ми предизвикателства. Айде да го изгледаме. Айде. Еми, всичко провали, бе. Няма значение, ще го кача при положение, че не ми се прави това отново. И това е за този клип. И чао! Чао, бай.